Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Рустин Георгиев повдига няколко различни теми. Първото от тях е свързана с представянето на Макларен в Инди 500. Втората и третата тема са към мой колеги Мико Телов, който коментира NASCAR, Стефан Илиев, който се занимава с MotoGP. Ще ги отправя към тях тези въпроси, ще ги направим на отделни видеа. А що се отнася до представянето на Макларен в Индианаполис 500 и провала, който в крайна сметка претърпяха? Има няколко причини за това, разбира се. Поставям на страна конкретиката, инцидента с Алонсо, след това невъзможността на отбора да подготви достатъчно добре автомобила му за участие, резервния автомобил за участие в квалификацията. Според мен това са само израз на, как да кажа, на недостатъчно сериозната ангажираност от страна на Макларен към това участие в Индианаполис 500. Не случайно Боб Фърли си тръгна в крайна сметка след провала на този проект, на това участие тази година, защото смятам, че и той самия си даде сметка, че трудно биха могли в Макларен и Фернандо Алонсо да постигнат някакъв резултат с едно единствено участие в рамките наистина на подготовката за 500 мили на Индианаполис. Да, това е различно състезание, но в крайна сметка Симон Пажино, който спечели, е шампион, ангажиран през цялото време заедно с екипа си в тази серия. И според мен, ако искат да имат успех, наистина, ако Фернандо се стреми към това да спечели тройната корона, да победи в Индианаполис, ангажимента, който трябва да има Макларен и самия Фернандо, трябва да бъде по-голям. Просто няма как. Това не е света през 74-та година. Джони Ръдърфорд, дали с Макларен или Алън за старши, или който иде да седне в една кола и да направи някакво състезание. Просто трябва да има много по-дълга, много по-сериозна подготовка и ангажимент. Било с свой собствен отбор, било с друг отбор, защото в първото си участие с Андрети в Инди, Фернандо имаше много по-голям успех при по-малък опит. В крайна сметка водеше в самото състезание. Тъй, че трябва да се търси някаква такава конфигурация. Сега, какъв е плана на Макларен по принцип в далечна перспектива за това как да присъства в Съединените щати като пазар, като спорт, като участие, е много интересен въпрос, върху който Зак Браун в момента разсъждава. Но за мен отговора на въпроса е защо не успяха, е най-вече свързан с това, че няма как да успееш просто така изведнъж отивайки. Да, те имат опитни хора, са наели и така нататък, но просто трябва да има един ангажимент и той да е свързан с хора, които са наистина в добра кондиция. Плюс използването на задвижващата система, на двигателя Honda, на General Motors, начинът по който ще стане цялата тази връзка. Има много неща, които трябва да бъдат изчистени, трябва да бъдат развити в бъдеще, може би още за следващата година. Фернандо обяви, че след Люман тази година в средата на месеца реално спира с участието си в световния шампионат за издръжливост. И ако според мен концентрират повече внимание, повече усилия към щатите, нещата биха могли да се получат. Не, в крайна сметка света е различен. Не сме 72-та година, Брус Макларен и Денис Хълм да карат в Канам сериите и да печелят всяко състезание. Тъй, че интересна ще е обаче наистина посоката, в която ще поеме целият този проект. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.